zapadne Nemice si gospodi, koji su mi vičeni su vjerošeno molitvenom sobrani i tada da. Večer. Molim te prostini, kak popuša griših mjesto, da mi misli i dela, volno i nevolno, saznatelno i nesaznatelno. Мири се на нас, Господи, мири се на старше брати и сестри, които лежат болни, по болниците, по домовете. Милост, Господи, за Твоя народ, моли за църквите, защити всички ония, които на Тебе се надяват, които викат към Тебе от сърце. Молим Те, бъди с нас сега, благослови ни, остани между нас и ни дай благодат за колени. Благодаря за говорене, за слушане и сила за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем невърливи слушатели, както казва апостол Яков, и да не погинеме, както пустинята погина, така е евреите, точно поради тая невърливост. За това те молим, помогни да изправим живота си пред Теб и да читаме всичко останало за измене. Да, Господи. Господи, помилвай ни, пази се с нас, ръководи ни, пази ни, благослови нашите домове. Благослови нашите роднини, родственици по плът, роднините на бащите, на майките ни, благослови нашите приятели. Господи, благослови нашите брати и сестри в Христа Исуса, които викат към Тебе за помощ, защита и подкрепа. Слава да бъде лимито Ти. Души святи, молим Те, Ти ръководи, Ти ръководи това събрание, защото си животворяв дух и Те молим, утешавай ни, насърчавай ни, освобождавай ни, изцелявай ни, и избави, спасявай ни от всяко зло. Амин. Ръководи това събрание, да, симфоничен оркестър. Молете Господ. Амин. Тихо, тихо. При Тебе, Боже мой, помиля се, само при Тебе покой намерил съм. За душте моля с непрестанен глас.
Друга Сарува Хцан. Че идват при мене дядо ми, който е убит 1913 година в тази войната с Турция. Чичо ми, брат на баща ми и още един човек. И ги питам, те знам, че са покойни. А дядо, как е там? А той казва, различно. Различно. Едни са много близко до Господ Исус Христос. Те са заедно с Него навсякъде. Това предполагаме Неговата гвардия там, 144 000, които го придържават. Други са близко до Него, виждат се, говорят с Него. Други са по-далече, но пак от време на време се срещат, говорят с Него. А трети го виждат само отдалече и не могат да отидат до него. А пък за някой е само светлина, вижда се само светлина. Затова тая песен е много хубава, по-близо да сме до Христа. Дали? Не само един път в годината на Възкресение Христово, макар че и тогава си има значение да отидем. Не само на Рождество Христово, но по-близо, всеки ден. От кого зависи? От нас. От нас зависи да сме близко дори. Какво каза Мария? 356. Времето вечна ближа.
očakva veli, očakva veli da go posrešte. Дейвид Уилкърсън казва, че никъде няма толкова закоравели сърца от света, колкото в църквата. Някой път така се закоравяват, ама то пък пише, че някои, които един, два, три, пет пъти се закоравяват, Господ ги закоравява. И Господ закорави сърцето на фараона. И в Словото се казва, Господ ги закорави. Те ги закорави и затова в последно време, който върши правда, да продължава да върши правда, който върши беззаконие и да продължава да си върши беззаконие, ние тичаме да избавиме човека, който върши беззаконие и стават кълги, разправи и нищо не се получава. Защо? Защото човеците са се закоравили. Бехме в неделя в провинцията. И там едно наше семейство, наши брати и сестри, раздали брошурки там на едни хора, раздали брошурки, нали, да четат нещо за Исус, и като се върнали, видели брошурките нахвърлени по земята. Какви са тия хора? Закоравели. Закоравели хора. Добре. Типчо, давай долу. Живот творящи Oh.
първия завет имаше нареди за богослужение и дневно светилище. Защото скинията беше стъкмена така. В първата и част беше поставен светилникът, трапезата и хлебното предложение. Тая част се нарича света. Послание до евреите, 9 глава. Да. А зад втората завеса беше оная част от скинията, която се нарича Светая Свети. В нея се намираше златната кадилница и оковани от всички страни с злато ковчег на завета, в който стояха златната стомна с манна, покарания жезъл Ааронов и скрижалите на завета, а над него херувими за славата, на славата, които осеняваха чистилището. За тия неща няма нужда сега да се говори подробно. И такава направа в първата част на скинията всякога влизат свещениците да извършват богослужение. А във втората влиза веднъж на годината само първосвещеник и бил не без кръв, която принася за себе си и за греховете на народа, сторени по незнание. Чрез това Дух Свети показва, че не се е още отворил пътят за светилището, докле стои първата скиня, която е образ на сегашното време, през която се принася дарове и жертви, що не могат да направят приносителя съвършен в съвестта, а само с ястия и пития и с разни умивани и телесни обряди са установени, докле настане и изправлени. Но Христос, като дойде първосвещен на бъдещите блага, с по-голяма и по-съвършена скиния, не ръкотворна, сиреч не от обикновена направа, нито с кози и телешка кръв, но със своята кръв влезе веднъж за винаги светилището и добри и придоби вечно изкупление. Защото ако кръвта на юнци и козли и пепелта на телица чрез поръсване осветява осквернените, за да се очистя плътта, колко повече кръвта на Христа, който чрез Духа Света го принесе в себе си, непорочен Бог, ще очисти съвестта ни от мъртви дела, за да служим на живия и истинския Бог. И затова Той е ходатай на нов завет, та след смъртта станала за изкупление, за изкупване от престъпленията през първия завет, признавани призваните да получат обещаното вечно наследство. Защото дето има завещание, необходимо е да последва смъртта на завещателя. Понеже едно завещание добива сила само след смърт, то няма никога сила, докато завещателят е жив. Поради това и първият завет бе утвърден не без кръв, защото Моисей, като прочете всички заповеди от закона пред целия народ, взе кръвта на телците и козлите с вода и червена вълна и с исоп, папура си, както самата книгата и целият народ. Думай, тази е кръвта на завета, който ви завеща Бог. Също поръси с кръв и скинията и всички богослужебни съдове. И почти всичко според закона се очиства с кръв и без проливане кръв прошка не бива. И тъй,
Трябваше образите на небесното да се очистят по този начин, а самото небесно с по-добри от тия жертви. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, което е само образ на истинското, но в самото небе, за да се яви сега пред Божието лице за нас. И не за да принася себе си много пъти в жертва, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв. Инак той трябваше много пъти да пострада от създание мира, а сега веднъж завинаги, в края на вековете, се яви, за да премахне греха, като се принесе сам в жертва. И както на човеците е отредено да умрат един път, а след това съд, тъй Христос веднъж, като принесе себе си в жертва, за да отнеме греховете на мнозина, втори път, без да става жертва за грех, ще се яви на уния, които го очакват за спасение. Амин! Амин. Така, тук апостол Павел ни запознава с това, как беше стъкмена първата скиния и какво имаше там. В първата част беше поставен светилникът, тези глебното предложение, тая част е нарича Светая, а във втората част беше оная част от скинията, която се нарича Светая Свети. Нея се намираше златната кадилница и оковали от всички страни с злато ковчег на завета, в което стояха златната стомна с манна, покаралия шелът за Ааронов и свежалите на завета. А над него херовими за славата, която осеняваха очистилището. За тия неща няма нужда сега да се говори подробно. Но ние си припомняме някои неща, миналия път или по-миналия. Брат Панчо ни прочете 17 глава числа. И там е описано какво се случи и защо е покарал жезъла на Аарон, защото Корея, Аарон и семействата им се надигнаха срещу Аарон и Мойсей и искаха те да бъдат свещеници, те да бъдат, нали, водачи, те. И тогава знаете от Библията какво се случи. Събра Господ жезълите, това е, се е жезъл сега е като тоягата, нали, на овчара. Една. Такива жезли носят владиците в православната църква, нали? Ходят с едни жезли. Само че тогава беха дървени. Сега са метални, месингови или нещо от някакъв друг метал. И ги оставиха в скинията. И какво се случи от жезълите? Само жезъла на Аарон. Всички жезли беха белезани за първото колено, второто, третото, за 12-те колена. И само жезъла на Аарон какво направи? Покара. Покара. Започна. Да. И този жезъл и сега се пази в небесните места, някъде се пази. И всичко това беше, знаете, историята, нали, какво се случи. Господ каза, каже народа, отстъпете от жилищата им, земята се разтвори и погълна живи, тия, които искаха да... А по-натам, ако четеме 18 глава, ще видим какво става. Бог заповяда на Аарон да застане пред народа и Мойсей да застанат
за да не би Господ да изтреби целия израелски народ за греха, за греха немарливост. Един грех, който ние го читаме за нищо. Заради греха немарливост, така е записано. И на друго место е писано проклет, който служи немарливо на Господа своя Бог. И ние знаем и последно време, че се вижда много немарливо служене на Господ така, да мине номер. И чуваме, нали, за отслужване на Господна вечера, как немарливо се постъпва, как се прави в чашка и как се избива чашките и се сипа кръвта на Исус в канала, без да си даваме сметка какво правим. Те си вярват, че това не е кръвта на Исус, нали, и затова го правят. Как правят Господна трапеза с гроздов сок, с ние сме свидетели с димчите. Плодов сок. Оле? Прекъсва се през цялото. Не, нещо аз си поглукавам. И всичко това какво е? Немарливост. И считат, че това е нищо. И Димчо ще ви каже какво стана с този пастир. Пастир. Мисионер. Ние му го питаме да не е направил това, а това той вика, не, не, аз знам защо съм, болен. Защото в Турция като мисионер отслужих Господна с солети ли беше? С солети и с натурален сок. И натурален сок. Абе, ти не си ли наясно, че не може с солети, бе, това е тялото на Исус. И наясно съм. Обаче американците ми наредиха така да го отслужат. А защо му наредиха така? И за да го направят немарлив. И ако той е истински, вие представяте ли си Моисей да каже на Арон, приготви паската. И Арон вика, аз съм я направил с свинско месо и с квасен хляб. И Моисей ще е, добре, добре, що бе така, карай да върви. Какво е това? Какво ще ще да стане? А Господ ще да ги изтреби. Господ ще да ги излича, залича от земя. И затова ние трябва да стоиме със страх и трепет пред Господа си, даваме сметката, ама това не било кръвта, това не било тяло, а със страх и трепет да приемаме, когато приемаме Господната трапеза, да се подготвим малко, когато се разболя един от братята проповедници, Господ ми каза, че е болен, защото немарливо отслужил Господната трапеза. Поне да беше измил тялото си с чиста вода. Поне. И като го казах, няколко сестри се обадиха там на Боленариоада и казват, е, ми как да си мием тялото с чиста вода преди Господна трапеза, като ние сме на работа? Ами това е ваш проблем. Какво като сте на работа? Не може ли един сапун преди да дойдеш да вземеш от Господната вечера и така, както си била на работа, да не говорим. Тая немарливост Господ искаше да изтреби целия народ. И сега слушам митрополит Николай. Господи, избави ни от този коронавирус, както избави Израел по времето на цар Давид. Как ги избави по времето на цар Давид? Щеше да ги изтреби там. Защо? И защото беха изгорели костите на гаволци. Избили гаволци, които са в завет с Израел и костите им по заповед на Саул, разбира се. По заповед на Саул. И сега какво правят християните, когато погребават и моята мила сестричка, ами кремират. Кой кремира в момента мъртвците? В
Гърция няма крематориум. И гръцките комунисти си докарват своите мъртъвци и ги кремират тук в България. Разбира се, срещу заплащане. Казвам го, защото ме питат наши брати и сини, какво да направим? Ами, тезо ти, баба ти кремирахте ли? Не сме. Ами, има си обради, които църквата е отредила и не бъдете немърливи. Но за това да не говорим, казва апостол Павел, какво ставаше с свещеника? Трябваше да плезне с кръв за себе си и за народа. А един път в годината влизаше първосвещеника в Светая Светих, като не трябваше да се вижда нито сантиметър от тялото му голо, нито сантиметър, краката му да бъдат покрити до земята и за единия крак да има въже, вързан с въже, тъй като влезе зад завесата, ако Господ го убие, да не влизат да го взимат други, защото ще ги избиете, а да го изтегла с въжето, ако е умрал, али ако го е знал нечист. И както и мения в църквата с голи рамена, разголени, гледам ги като проповедниците по тениски, разголени, показват си мускулите там. А вона така ли трябва да се стои? Както е свещениците, православната църква? Попотници ли излизат там на служба? Представете си, един православен свещеник излезне, попотник и почва да проповядва там и да отслужва Господната трапеза. Ето я немърливостта. Тя лека по лека навлиза в църквите. Тая немърливост. За тая немърливост Господ ги изтърви първите християни. И ние го считаме за нищо. Нали, казва ми, като седна да ям и съм с голи ръце, Святия Дух ме изобличава, като се моля за храна. И ако съм с навити ръкави, развия ги и тогава се помоля. И тогава се помоля. А ние какво виждаме по църквите? Е така, сестрите е с такива големи деколтета, голи гърбове вътре в храма. Непокрити глави. Считат, че това нищо не е. Може без покрити глави, може. А ако влезе един мъж с шапка, имаше един такъв случай на времето в събранието на Боли на Конгресанската църква, имаше един брат Димитър, който беше с шапка на главата, седеше с шапка и беше пред мен. И те се развикаха. Е, това брат там да си свали шапката. И то сестрите се да си свали шапката. И аз викам, брат, видите, свали си шапката. Той като си свали шапката, главата му беше бинтована. Разбрахте ли защо е шапката на главата? Защото излиза от болницата. Правили са му операция на черепа, резали са клетки от мозъка и може да стои с шапка на глава. Нали, Господ знае. Има такъв момент, или някоя сестра правена операция, не може да се сложи. Но когато няма такова нещо, трябва да изпълняваме това, което Господ казва. Да не бъдем немърливи, за да не ни изтреби Господ. Защото ние проповядаме, Бог е милостив, Бог е жалостив, Бог е такъв, такъв, такъв. И когато почина пастир Динов, сестра Мара Гусарова, как е там, брат? Никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Никога не съм очаквал. Пастира не е очаквал, че Исус е строг. А ние си мислим, Исус ще ни бе, браво бе, моето уче, моето уче, браво. Обаче сестра Роса, като бехме в Харманов, казвам, само от едно много ме е страх.
От едно нещо ме е много места. Да не ми, като дойде Исус, да каже, коя си ти? Ма аз съм Руса, не те познавам. Само това да не ми се случи. И тя е права, да има този страх. Да не се изключи и с мене. Бе. Господи, ти не ме ли познаваш? Аз съм Петър Веле. И те ме познават 10 000 души, ти не ме ли познаваш? Кой си ти? Кой си? От това да се страхуваме, да не ви, да служиме немерливо и така като служиме немерливо да бъдем отвърлени. И сега по-натам продължава апостола да ни запознава с това, че един път в годината влизаше първосвещеника, а един път завинаги Исус влезна в небесната скиния. Един път влезна със собствената си кръв и сега той е първосвещеник за нас. Когато ние се молиме и отиваме при Бога, да го запомниме това, ниче друго име не може да отидеме при Бог Отец. В ниче друго име, освен в името на Господ Исус Христос. Господ Исус Христос, запомнете тая дума Господ, защото намираме книги сега, неделя. Богослови, професори, доктори, написали книги, тълкувани. И в цялата книга Исус Христос не е наречен Господ. Исус, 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 но Господ не е наречен. Не го нарича Господ. Така, че тебе за Юда Искариотски. Рави, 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 учителю, учителю, нито един път Юда не е наричал Исус Христос Господ. И оттам ние познаваме, нали, дали един човек признава Исус Христос за Господ, колкото и учен да е, колкото и добър да е. Но ако не приема Исус Христос за свой Господ и Спасител, той говори само като един теоретик, като един книжник, теоретик на християнството, но самия той не го е приел за Господ. И ако не го е приел за Господ, няма и да получи очищение. И затова Исус е ходатаят на Новия Завет. А след смъртта, станала за изкупление от престъпленията през Първия Завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. На нас ни обещава вечно наследство. И то става само чрез кръвта на Исус. Ние може да отвърлиме това вечно наследство. Имаме това право. Дадена ни е свободна воля. Можем да приемем Исус, можем да го отвърлим. Можем да крадеме, може и да лъжеме. Може да не крадеме и да не лъжеме. Можем. Ние можем. И на нас е дадено това право да се определим и Господ няма да ни спаси на сила. И ние знаем, че някои хора са отпаднали от вярата и ще отпаднат. И ще отпаднат поради изтиването на любовта. А в последно време, поради увеличение на беззаконието, любовта в мнозинството ще изтине. И ние бяхме тая песен за студените сърца, за топли тия студени сърца, Господи. А защо ще изтине любовта? Ами ще изтине поради греха. Поради греха. Ние чуваме и аз слушам различни проповедници, говорят само за любовта, любовта, любовта. И малцина са тия, които споменават греха, греха, греха. За греха не се говори. Али си даваме сметка, че точно греха е, който ни отделя и ни изолира от Господ. Защото много пъти съм го казвал, тънувах сън, в който вярвам, че това е Божият ангел или може би е Святия Дух, който ми каза, не мога да присъствам там, където има грех. Греха вони, греха смърди и вони пред Бога. И Бог не може да бъде там, където има грех. Първо трябва да се справим с греха.
Как да се справим? Да го изповядаме, да го кажеме на Господ, ако има смъртни грехове, да го изповядаме пред човек, на който имаме доверие. И какво? Да го оставим. Ама не мога. Еми, щом не можеш да гориш, това пада. Не мога да се откажа от цигарите, не може да се откажа от алкохола, не мога да се откажа от секса, не може да не изневерявам на мъжа си или на жена си. Ако не можеш, ще гориш. Това е истината. Бог не се церемони, ама Господ спаси разбойника на кръста и спаси го, ама кога? Какво направи разбойник? Господи! А тук ние четеме вчера оня ден книги, толкова дебели книги, и в цялата книга Исус не е наречен Господ. Академик, професор еди кой си, а Господ не го е нарекал. Защо? А разбойник е на кръста, Господи, и признава го за Господ. Спомни си за мене, когато едеш в царство. Вярва, че ще има, че Исус ще дойде. Нали го вижда, че е на кръста, Исус умира, как ще дойде? Ама той вярва на Словото, че ще дойде. Помни си за мене, когато дойдеш в Царството, Исус ще си спомни за него. Исус ще си спомни. И така и ние да пристъпваме към нашия Господ с страх и трепет. И Стария Завет бе утвърден с кръв. Защото Мойсей, като прочете всичките заповеди от закона пред целия народ, с кръвта на телците и козлите, с вода и червена вълна и с исоп, поръси, както самата книга, тъй и целият народ. И така целият завет е осветен, а и народа се освещава. И ще ви поръсат с исоп и ще бъдете чисти. И тук е войната между някои евангелски християни, които казват, ако не е потопен в течаща вода до темето на главата, не може, не се признава за водно кръщение. А Господ казва, ще те поръса с исоп и ще бъдеш чист. И това поръсване не се признава. Не се признава. Но аз вярвам, че Господ го признава. Ще ви кажа защо. Има в историята една история. Едно еврейско момче е тежко болно и евреите имат слугиня, християнка, и тя им казва: абе, кръстете това дете и Господ ще го изцери. Какво? Да го кръстиме? Ще го обрежеме, но няма да го кръстим. Но то е обрезано фактически, то е вече по-голямо. И когато родителите са на работа и ги няма, тази слугиня взима една копа, една кана вода, напръсква го, кръщавам те в името на Отца, Син и Святия Дух, и детето оздравява. И след много години това дете става свещеник, католически свещеник. И се повдига, това е исторически факт. Евреите съдат католическата църква, че са го подмамили, че са го излагали. И тогава излиза тая служина и казва: аз го кръстих в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ето, няма право жената да кръщава и да извършва обряда. Но когато няма мъж, тогава и тя може да го направи. Дали затова ви питат, когато няма мъж, как така? Тук в Орландовци някакъв свещеник, майката вика да отиде да се помоли за него, защото детето е болно. Обаче той отказва: абе, бегай, викайте бързо помощ, какво ме занимавате мене с болното и детето, аз ще отидат да се помоля. И тогава бабата на детето взима една свещ, топия в кандилото с масло, помазва го в името на Отца, Син и Святия Дух, бъди и царен и детето оздравява. Нали? Такива моменти Бог признава и тая баба за свещеник, когато свещеникът отказва да отиде
И тогава той свещеник го свидетелства от църквата. Той е случай, че той е отказал, а тая баба го е помазала в името на отца. И затова питат майките, можем ли ние да се молим за детето ви? Разбира се, че се молим. А може ли да покадим? Ще покадиш, ако няма мъж. Но ако мъжът е там, мъжът ти ще вземе кадилницата и той ще покади. Ама ние вече не вярваме на кадерици. Ако искате, вярвайте, това си е ваш проблем. Това си е ваш проблем. Ама пищите, болни сте и ние не вярваме. Като не вярвате, губите. Като не вярвате, губите. Ето тука, в тая църква, аз имах откровение да го кажа за брат Димчо. Брат Димчо беше болен. И аз имам откровение, че трябва да отиде в православна църква, православен свещеник да се помоли за него. И вика, къде? Ми викаме, ела, в неделя дойдохме тук, как се казва, той е пълничкия. Отец Йордан. Йордан. Може ли да се помолите? Ей, той застана, ей тук, застана пред иконата. Аз бех е там. И като свещеника започна да се моли за Димчо. Такова помазание усетих, такава сила ме изпълваше и той да каже дали не го е и Димчо здравя. И Димчо го пита, какво струва, колко? Как струва бе? Никакви пари. И церението е безплатно. И сега протестант, а! Димчо е ходил да му чете свещеник. Слава на Бога! Че Димчо дойде и се покори на откровение. Някой път Господ може и на мене. Аз съм и казвал за монсеньор Христо Пройко. Той е епископ на католическата църква с източено време. Разболя се и казал на един брат, Изик и Петър Валек да дойде да се помоли за мен. И аз отидах там в църква. Страшно много го болят колената. Нали, той ми показва там една малка, много малка стаичка, където се предава на молитви. Нощно време на колене стои, а хората го плюват и викат, абе, той католик, той не е в истината. Той не е в истината, а той по цей нощи се моли. Вика, много ме молят колената. И аз му казвам, аз съм един обикновен мирянин, а ти си епископ. А Библията казва, по-малкият се благославя от по-големи. Аз съм по-малки, а той знаете какво го? Пред Бога не се знае кой е по-голем и по-малък. Какво е това? Смирение. Смири се и боговичери. Смири се. Аз съм еди, кой си? Ти ли бе? И ако кажеш на некои, не на некои, да, некои православен. Такъв. Или некои монахини, особено те са още по-страшни. Нали, монахините, като Бог да те бъде, какво? Ти ще ме, коя си ти бе? Кой си ти да ме благослави? А аз се радвам на Калоян, на това детенце на 5 години в неделя вика, брат Петре, Господ да те благослови. Ами, дай Боже, Господ да ме благослови, 5 годишно дете. И ми подари тая Библия. Вика, подарявам ти тая Библия, защото вика, ти четеш от една друга Библия и Панчо се обажда и в неговата Библия и твоите има разлика, а Панчо да вземе тая Библия да отваря и да това, което нали, види, че не е, да е по тая Библия. Това ви е подарък от Калоян. 5-годишния Калоян. И в момента валеше дъжд и една дъга. И вика, дъгата, дъгата, викам, коя е тази дъга? Как, каква бе? Господ е казал на мой вика, че няма да има, че няма да има втори път потоп. 5 години. И сега ние казваме на наши брати и сестри, казвахме на Панчо и на Панталей, на... Абе, това дете го учете от малки бе, водете го на църква, учете го, чете му. А това дете от 5 години, то ще свикне с това слово. То му е приятно да се говори за това слово. То се радва, нали, да общува. И затова от малък учи сина си
от малък, тоя, тая книга на тоя завет да не се отделя от дома ти. Денем и нощем да се учиш. И тогава, като има тоя навик вече, да се молят, навик да четат Словото, жадни за Словото, те ще бъдат доволни и благословени. А когато ги караш да отидеш, да отиде на сила, ама някак си на сила на църква, то не му се ходи. Добре, не, ще отида, ама после. А такова отиване на църква не е угодно на Бога. Ето се казва, от немай къде да отида на църква. И дали ние сме жадни? Който е жаден да дойде да пие. И рече Господ на Моисея, тори пак Ароновия жезъл пред ковчега, но откровението да се пази като личба за непокорните, та ропотата и против мене да престане и те да не измрат. И те да не измрат. Ето още един грах, ропот. Роптание, защо Господ? Защо Господ направи това? А защо не направил? Абе, ти ли ще държи сметка на Господ? Ти ли ще го държиш Господ, защо не е направил това, а направил това? И рече Господ на Моисея, кажи на брата си Арона да не влиза всяко време в светилището зад завесата, пред очистилището е върху ковчега на откровението, за да не умре, защото аз ще се явявам на очистилището в облак. За да не умре първосвещеник. Разбирате ли? И така законът, като има сянката на бъдещите блага, а не самия образ на нещата, никога не може с едни и същи жертви, принасени постоянно, всяка година да направи съвършени ония, които дохождат с тях. И така тия жертви вече са прекратени. И затова ние не можем, но за съжаление продължават тук-там някъде по селата, принасят си жертви за очистване на Гергьовден. И аз знам какво правят, колят агъцето, взимат от кръвта и мажат с кръвта по горния прах и по спонците, както евреите, и чакат, нали, Господ да опази дома им. А отдавна тия жертви са прекратени. И точно това правим при Господната вечера. Помазваме горния и долния прах, устата ни с кръвта на Агнеца, с кръвта на Исус и тогава отминава изтребителя. И една сестра ми се обади и слушала го до един пастир там, айде да не ги споменава. Нема такова нещо, кръвта на Исус не очиства, а какво очиства бе, човече? Какво очиства? Господната трапеза не е за изцеление, не е за прощение, не е. Какво правим ние на Господната вечера? Какво правим ние там? Молим се Бог да ни очисти от всеки грах, неправда и беззакони. Да ни освети. Да ни освети. Да се спомним, че Неговата кръв е тая, която ни очиства от всеки грах. Да вземем от тая частица, от Неговото тяло. Заедно с този хляб ние взимаме Христовото тяло. И защо Той каза да се разчупи? Защо казва и като разчупи, раздаде? А защо сега не се разчупва, а се взимат готови такива някакви хлебчета, манинци? И за спомен. И запиете от тая чаша всички. От една чаша пиете. За да бъдете едно. За да бъдете едно. А не от отделни чашчици. И вие сте си отделени. Един от друг. Отделни чашчици. От тая чаша. И като пиеме от тая кръв, какво следва? Очистваме се от всеки грах. И тоя пастир казал, нема такова нещо, ние това го правим само за спомен. Нема очистване. А кога има очистване?
Кога имаме? Когато кажеме, ние сме от най-верното вероисповедание. И така да помниме и да вярваме, че заедно с това този храм имам Христовото тяло. И хора в православна църква пеят: тяло Господне приемете, тяло Господне приемете, тялото Христово приемете, приемете го. И така тук ние четеме за законът, който има бъдещите блага, бъдещите обещания. И всички тия бъдещи обещания ние ги получаваме именно чрез жертвата на Божия Син, който влезна веднъж в светилището, не за да принася себе си много пъти в жертва, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година чужда кръв, и на кой трябваше много пъти да пострада от създание мира. А сега, веднъж за винаги, в края на вековете, се яви, за да премахне греха, като си пренесе сам в жертва. И така влезнава светилището с собствената си кръв за очистване. Той обаче нямаше нужда за очистване, защото нямаше грех. От това очистване е за мен и за теб. И тук да чуят всички дановисти, кришнари и други, които се заблуждават и четат, и да чуе Иван от Пещера, дето искаше да му изпратим книгата на Дано, да чуят всички, и Мариан, който държеше на тая книга на Дано, какво е писано, къде го пише, ето тук го пише. И както на човеците е определено да умрат един път, един път, а след това съд, колко пъти ще умират? Трябвало да умираме и да се праждаме 7777 пъти, за да влезем в небето. Ще се прераждаме ние 7000. Лъжи! И хората не смеят да кажат, че това е лъжа. Ти откъде знаеш? Ами ето знам, а е от тук. Признавам, че тая книга е истината, Божие Слово, верна, истинска. На човек е определено добре един път. И на мене християни ме питат. Християнки в Прилския манастир. Брат Петре, ти откъде си сигурен, че няма прераждане? От Божието Слово. И защо? Къде пише? Мето пише го. На човека определено добре. Един път и после съд. Няма прераждане. Ами ние не знаем. Абе, пак така, те не знаят. А защо не знаят? Защото искате да се прераждате. Иска ви се да не се покаяте. Иска ви се преди да умрете да мърсувате и да изнавляете на мъжете си. Иска ви се. Ема, като ви се иска, ще се събудите в мрака и в тъмнина. Толкова ни във веригите на злото. Така им се иска. И както един път човеците умират и след това съд, той Христос веднъж, като принесе себе си в жертва, за да отнеме греховете на мнозина, втори път, без да става жертва за грях, ще се яви на ония, които го очакват за спасение. На едните за спасение, на другите за съд. Мюсулманите също очакват Исус да се яви за съд. И той ще съди живи и мъртви. Но така са ги нахвали, че Исус не е Син Божий, защото Аллах немал жена. По-човешки. А? По-човешки. А по-човешки разсъждават, а за Бога, а това Бог, дето е сътворил жената и е сътворил Вселената и сътворили мъжа и всичко е сътворил за него. Трудно ли е? Трудно ли е нещо, което той да не може?
И така разбираме от това слово, за което казва, нема да се занимаваме с Стария Завет, че Христос стана жертва, това е главното, пренесе се в жертва и влезна в небесната скиня. Както Арон влизаше в земната скиня, така той влезна в небесната скиня един път завинаги със своята кръв и ще дойде втори път за съд, както един път човек умира и после застава на съд, така един път човек му се прощават греховете чрез кръвта на Исус и след това ще има съд. И след това ще има съд. Така и ние да знаем и да чакаме да дойде Христос, но как да го чакаме? Като Спасител. Да го очакваме като нашия Изкупител и Спасител от болести, страдали и така нататък. Ако имате въпроси по прочетеното слово или искате да допълните нещо, което знаете, нали, от това послание към евреите, за наше насърчение, изоблачение, поправление. И затова Първия завет е вече на устаряване и ние трябва да се сключи нов завет. И тук искам да предупреда тия, които проповядват да не се кръщават деца, че децата им да не чисти, дори да ги обрежат. Дори да ги обрежат на 8-я ден. Децата трябва да се кръщават, за да бъдат в завет с Господ Исус Христос. Когато православните кръщават едно дете, питат родителите или настойника или кръстника, отричаш ли го от Сатана? Отричам го. Отрече ли го? Отрекла го. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам. Съедини ли го с Господ Исус Христос? Съедини го. Това дете вече е в завет с Бога. Той е в завет с Бога. Той е в мирен договор с Бога и с Небесното Царство. И ония, които са пропуснали, сега Господ им дава втори шанс. Сключете мирен договор с Небесното Царство. Включете, защото виждаме какво става ония, които приемат мирния договор, ама от сърце го приемат. Господ ги изцелява от тумори, от раци, от всякакви болести и заболявания. Ония, които го отвърнат, заминават си. Хиляди хора се молят за тях, да не казвам за кой става дума. Аз съм уверен, че над 10 000 души се молихме за него. Пастири, хора с дарби, един, двама, трима, пет души с дарби на царели и той си замина. Защо? Защото отхвърли мирния договор. Отхвърли го и казва това за допълнение към Божието Слово, а Библията казва да не допълва. А Библията казва, че е дал дарби, с които да говори на народа. И е дал пророчества, които да се говорят и да продължават да се говори на народа. А тия учители казват, вече си имаме Библия, няма нужда от дарби, няма нужда от пророчества, няма от мирни договори, няма. Няма, ама има. Живота показва, че има нужда. Има нужда от дарби, има нужда от пророчества, има нужда от сключване на завет с Бога. А той, който е отстъпил от завета, да се върне обратно и да се покая. Добре, има ли? Кажи, брат Димитър. Искам да само да подскажеш от 10-та главия за евреите, дето казва, човечето се трябва един път да умрат и на това съд. Ето, къде е? 9-та глава. 9-та глава. И кой стих е? А, кой стих е? О, стиха е 21-и. Не, 27. И както на човечите е определено да умрат един път, а след това са 9 глава 27. Благодаря, брат. 9 глава 27. Когато става дума
Отворете девета, покажете им на такива хора, ето тук пише. Аз наскоро поговорих с моя племенник и той пак за прераждането говори, аз му цитирах този стих. И той ми каза, ами духа на Илия, нали ще дойде в духа на Илия, ето ли това е прераждане. И аз тогава съм не е преродил. Един вид, това е служение, така му обясних, ама не знам дали съм права. Ама Илия не е умирал, бе. Ама нали, който... Той е жив. Ами той е жив, Илия не е умирал. Енох ще дойдат, Енох и Илия ще дойдат. Ами те не са умирали. Не, не, нали пише, че ще дойде в... Точно, той е ще дойде. Той е жив. Виж сега, каквото и да. Да ви каже... Дойде в духа на Илия. Не, за кой пише това? Каквото и да каже такъв човек, той вече е вързан от тоя дух за прераждане. Да, да, искам да помогна. Да. И въобще не спорете с такива хора. А сега ли е Библията да чете? Еми, показваш му Библията. Казва е давах я, и той се радва. Ама нема той... Не мога му отговор на това нещо. Не мога му отговориш нищо. Нищо не мога да се разбереш. Това аз съм говорил с... Родини на сестра. Нема, те си знаят, бе, те знаят повече. Те знаят повече. А друго нещо за курбаните, какво? За курбаните, какво вие? Аз съм против курбаните. За кое? Курбаните, де си правят. Курбаните. Да, на много места правят и това нема, е нема. Нещо те не очистват, но когато този курбан се моли свещеник и благослови, освети тая храна, и аз ще се бой. Защото ги е страх, па бегат, има курбаните, айде бегат, че това било на бесовете. Как са на бесовете, като той се моли и казва, благослови, освети, очисти тая храна да бъде за здраве, изцерение и спасение. Но то не може да стане нито за спасение, нито за изцерение. Защо? Защото за спасението и за изцелението е пренесен друг курбан. И този курбан е Господ Исус Христос. Но не ги пренебрегвайте, не ги презирайте тия хора, защото тая храна е осветена. Ядеш е като осветена храна, но не като курбан за спасение на душата. Защото кръв на телци и кози, ето сега го четахме, вече не може да ни очисти. Тая кръв не може да ни очисти. А те продължават, нали? Аз затова ви казвам, че знам, че мажат по вратите, ама си умират. Ама това е друго. Те си мажат, ама то не се става. Това е друго. Значи неправилно се нарича курбан тази храна. Осветена. Извинявайте, ама на всички това трябва да им се казва. Неправилно се нарича курбан по турския маниер. Самата дума. Това, което се прави, е осветена храна. Тоест, молитва за храната да бъде осветена от Господ. Нищо повече. И няма там нито за спасение, нито за нещо от такъв характер. Вечен живот. Какъв е смисъл да се холи за още живота, след като вече... Смисъла е за храна. Всяко животно и от магазина, като си вземете шунката, е там е заклано животно. И на друго място, като си вземете кебапчета и кюфтета, това са заклани животни. Извинявайте, ама в случая става дума конкретно ето на света на, Тройца, да. На Педесетница, там се прави такова нещо, което е абсолютно неправилно. Останало е думата курбан. Ми неправилно е, но това не е курбан. Да се нарича. А това е храна. Курбан е на турски е жертва. Не може. Чакай сега, мълчи. Има човек в селото, който има 20 овци и дава една овца, за да нахрани гостите, които ще дойдат на манастира. И тая храна, когато се сготви, свещеника отива със светената вода, поръсва със светената вода и казва да се освети тая вода за благословение за, на той народ, който да бъде осветена, както аз се моля над храната като тя. Господи, благослови, освети, очисти тая храна. Така и той благослови, освети, очисти тая храна.
и тия хора да се нахранат. А не, че ще им се простат греховете, като хапнат от корбана. Нема да им се простат. Ама народа не знае. И народа търчи. И вика да хапна за прошка на греховете и за изцеление на тело. Нема да нито за прошка, но да хапнеш от тази храна, да се подсилиш. Тя е осветена храна, но не е за прошка на греховете. Тя е осветена. Самата дума корбан е обяснена, подарено Богу. Ама не е правилно, значи корбан не трябва да се използва. Библията го пише. Подарено Богу в Стария Завет е друга работа. Там има кръв и се търси кръвта. Да, въпрос за... Тук въобще прошка на греховете. Кръвта на животното, което е заклано за тая храна, не се използва. Има и нещо друго, което искам да ви кажа, че това моята покойна Леля ми е казвала, че като отива там на църква, нали, на Велик, дали на друг, ли, всеки носи нещо да раздаде за здраве. И отивам аз там, раздавам за здраве, другата, която взима и тя ми раздава за здраве, и какво направихме ние, една друга се нахранихме. А отвън има гладни хора, ако ние всичките тук от църквата занесехме една погача и то тая храна на сиромасите, щехме да нахраним цялото село. А ние се нахранихме и вика едни и други. Нищо, и това е, нали, да се учат да дават, да раздават. Но това не е за прошка на греховете, нали, за здраве, да си живи и здрави, за да може това, който вземе, да каже благодаря ти, да си жив и здрав. Лошо ли е това? Това е навик и много добър за мен, да раздават, да се научат да дават, но да не очакват, че сега аз ще ида на църква, ще направя една погача, ще разнеса и вчера, нали, откраднах или изневерих на мъжа ми и сега като разнеса тая погача и Бог ще ми прости греховете. Няма да стане. Само кръвта на Исус. Само кръвта на Исус. Кажи. Аз съм говорил с нашия свещеник от Враждебна по този повод за корбан и той казва, неправилно казваме корбан, защото това се нарича благодатствена трапеза. И действително, че хората, които носят благодарствена. Да. И действително, че във Враждебна се правят няколко пъти в годината корбани. Никой не носи месо за и животно не дава за опрощаване на грехове. Това се прави за бедните хора да се съберат и да ядат. За храна. За храна. Евангелските църкви, но вече не го правят. Един път в месеца правеха благодарствена трапеза. Събират, правят една голема трапеза, канат хората от селото, ако са в селото или от квартала, на тая благодарствена трапеза, нали, те говорят защо са го направили, за да може хората да чуят, да повярват. Да чуят и да повярват. И затова десятъка, една трета от десятъка трябва да се дава за такива благодарствени трапези. А той къде се дава? Пастирите да хвърчат до Индонезия и до Америка, нали, да им се плащат пъти. Къде се дава? Вие чули сте благодарствена трапеза на Бачо Киро или някоя друга? Няма така. Само един път, когато са ме канили мене, имах, какво беше там, пастирите имаха някакво годишно събрание, бяха се събрали и ме поканиха и мене. Обаче аз като си тръгнах, всички хора си тръгнаха, те останаха и на вратата Илия Миларов ми каза, брат Петър, остани с мене. Искам да дойде с мене. И отидах на тая благодарствена трапеза, на която си хапнаха и пинаха пастири. А така ли трябва да бъде? А той ме е поканил, за да видя, че има такива трапези, ама само за пастири. А то трябва на тия трапези да поканат сиромаси. Да поканат хора, които да дойдат. И това трябва да се прави всеки месец. Както се дава всеки месец десятък
И затова Господ ви каза, няма да събирате никакви десятки, защото отиват не по предназначението им. Парите ни отиват по предназначението. Една трета на сиромасите, една трета за братската трапеза, една трета за левитите и свещеници, които нямат имоти, които нямат ниви. На тех се дава, на тия левити. А левитите нямаха право на имот. Защото, казва Господ, те нямат право за наследство, защото аз Господ съм техното наследство. И затова не се дават по предназначението. А и затова не е необходимо в Новия Завет да се дават десятъци. И като не се дават по предназначението, те вече нямат и сила тия десятъци. И не се надявайте, че като си давате десятъци, четете оная там от Еквадор, отидах в Ада и там беха всички християни, които не са давали десятъци. А аз мисля, че точно тя ще отида, ако не се покая. Па изобщо дали има такава сестра, или са го написали обичнено, да плащат хората, да си дават десятки. Добре, друг някой да пита нещо. Кажи, Панчо. Значи, когато бях в Израел, имахме Господна трапеза и аз бях много силно разочарован, като видях, че трапезата се дава в онези комплекти с малките чашки. Трапезата се раздаде от наши двама пастири, които бяха в групата. Единият е племенника на брат Димитър Благовест и един възрастен пастир. И като мина трапезата, аз взех, разбира се, включих се, викам, що те си Израел. Обаче го фанах после на тясно възрастния пастир и викам, не знаеш ли го случай? Тази трапеза де-факто е незаконна. Аз не знам, ама ви какво да правя? И викам, защо раздавате така? По-добре не раздавайте. И Благовест, който е племенник на брат Димитър, не знае. Вероятно в Конгрешанската църква също се раздават малки чашки. В Методистката църква аз я напуснах, защото вече ми писна да ги гледам. И 100 пъти им казах, че се дава в чашата и пастира е, че те чашата, а раздават в чашките. Не знам. След като в Израел се раздава, не знам, малки чашки, не знам какво се случва. Добре. Аз се бих препоръчал на сестрата, когато говори за Господ на някой, дали е ваш близък или не, ние всъщност поставяме семенце, нали? И не трябва да очакваме веднага то човек да каже, ей, верно, има Господ. Това семенце трябва да поникне, трябва му време. Господ ще му припомни, което някой друг ще му каже. Така че, когато говорим и сееме, е хубаво да не очакваме търпение. Да. Абе, повярвай, вярвай, че стане Господ, има, не виждаш ли? Също така, чух и много хубав пример и ми хареса само да ви го споделя и сядам. Когато каже някой няма Господ, ами обърнете се и му погледнете някоя сграда. И все едно кажете ми, тази сграда, дали има строител тази сграда? Той ще каже, да, има строител. И архитект. И архитект, нами не е. Ами същото е като видиш творението, това нещо също има строител, нали? Всеки човек. Да, по това начин. Въпросът е, че това пастир без 50 години е обслужвал Господна трапеза и едва ли е обслужвал малки чашки. Кой? Преди това в началото. Кой бе пан? Този кой? Кой е това пастир, ето служба? Не му помна името, нямам. Че в Израел който беше. Единият племенник Благовест на брат Димитър Куличев. Той не знае ли, че се обслужва в потил? Благовест. Кой е това Благовест? Чий си? На брат Димитър бил племенник. Да, племенник. Пастора, който е на Благовест. Той е на сина, на сестра му син. Да, Благовест. Благовест. Той участва. Чули, какво ти казах?
братя. Да, разбрах, но... Да не спорите, да не се препирате. Аз не спора, само доказвам, не знаеш. Нема полза от тия препирни. Не, не, аз само доказвам, не знаеш. И той каза, да, да, знам. Абе, кажи сбърка, бе. Един път кажи сбърка. Един път съм Един път кажи сбърка. Един път съм казвам. Не, сто пъти. Освен, също така, това отбегваме ние тия, нали, като, защото така са настроени. Отиваме на погребението на майката на Панталей и те се, погребението е организирано там от такова погребално бюро, нали, и те си имат ритуали. И след погребението има отделна стая, в която е приготвено нещо, както ние вярваме, за Бог да прости. И навир, че жена му пита, брат Петри, ти ще отидеш ли да идеш? Да, ще отида. Защо? Какво ще стане? Но това не е ли за Бог да прости? Нали? Това не е. А не е за Бог да прости. Бе. Сега ще отидем там и ще се помолиме. И Господ ще освети храната и нищо не е за отвърляне, когато е предложено. То не е осветено. Това се, това съм ги чувал евангелски, това се принасяло за бесовете. Абе, какви бесове, бе? Майка ти да не е бяс, бе. Какви бесове? Това се принасяло за бесовете. И бате Петю, и пастира, и другите като духнаха и побегнаха. А на Виктор Вирчев жена му дойде с мене. Вика и аз. И аз ще участвам. Адвентисти ни канат в Бусманци, понеже някой адвентист там са го изолирали от адвентна църква, починали и те не искат да го погребават. И се обадиха, отидахме ние с брат Димитър Куличев. Защото и те нещо са служили там след и го питам, Куличев, ти ядеш ли от храната след тези, защо да не? Тая храна се освещава, благославяме, аз ще дойда, ще благославя храната. Хората са дошли от някъде си да се подкрепат. Това е било направено, защото не е било като сега, както е, да има погребално бюро, нали, или всеки си идва от, с 5 минути заминаваш на гробищата, а там отиват родини от този край на България са дошли. И няма къде да ядат. И там е направено да след погребението хората да се нахранат. И идете в едно погребение такова на православен свещеник, като влиза в дома, след погребението да чуете какво се чете. Господи, благослови, освети, очисти тая храна да бъде за здраве, да бъде за благословение на натъжените, на оскърбените, и така нататък. И каква, какви песове са това? Какви песове? И ти ми отидеш и я да е ям. И като ядох, какво стана? Какво стана с мен? Нищо не стана. И Куличев, и ти адвентисти, ама ще ядете ли? Де нали на поер? Ама ще ядеме, разбира се, отидо ми се. Димитър Куличев се нахме, той благослови храната, кафнахме и си отидах. И какво страшно е? Защо плашите хората? Защо ги плашите? Друго е, когато занесете тая храна, я сложите на гроба там. И сипате храна, сипате ядене, сипате тук. Вече това е грешка. Защо? Защото умрелият не може да яде. Защото няма зъби, защото няма стомах. Той е дух. Той няма нужда от такава храна. Той не може да яде. Но това се прави да си спомниме за него, като ни почерпат да си спомниме. И ако има нещо между мен и него, нали, аз да кажа, прости му, Господи. Бог да го прости. Бог да му прости. Бог да му прости това, което е съгрешил срещу мен. И това се отнася за мене, преди всичко за мене и после за него. Защото ако ти не му простиш и на тебе не се проща. Абе той ми праше номера, ама ето видяхте какво стана с него. Какво е станало?
и ти ще минеш оттам. И аз ще мине, и ти ще мине оттам. И като казваме Бог да му прости, ние си оправяме отношенията с тия хора. Освен това се смиряваме, който и да е. Освен това изпълняваме Словото Божие. Ако някой, ако врагът ти загине или умре, отдай му последна почет. Последна почет отдай на врага си. На врага си. Има един случай във Втората световна война, може да съм ви казвал. Има един германски пилот, който е свалил над 120 самолета. Английски, американски, руски, страшен е бил във въздух. И накрая англичаните му скалъпват някакъв номер и го свалят. И като го свалят, му събират, нали там, документи, дрехи, опаковат го в един пакет и го пращат, минава с техен самолет на територията на германците, хвърлят го с парашут и отгоре пишат: вашия герой загина. Съжаляваме за него, но той беше наш враг. Ние го убихме и го свалихме, но сега му отдаваме почет като на герой. Отдават почет на врага си като на герой. Защото е добър. Нали, и врага ти да му отдадеш последна почет. Какво изпълняваме? Божието Слово. Да му отдадеме почет. Когато Телешков, господин Телешков, да го за учител от семинарията, го заточва в едно село, началника на районното управление Долно Оряховица му казва: тука ще изгниеш в това село. А той казва: това Бог ще реши, кой кога ще изгни. Ще видиш, ще видиш. Еми, ще видя, ви, ще видя. И го заселва там, но той е бил учител на Добри Джуров и на патриарх Макси. И те не учават, че е заселен там. Негови родини сигурно отиват и казват. И те ходатайстват там пред Меверето и го освобождават. Само един месец е в това село и казва: това ми го е разказал на мен. Върва към гарата на Долна Оряховица и идва погребение срещу мене. Аз застанах мирно, ставих си кубърчето, прекръстих се, подадох последна почет на починалия и питам, като мина, нали, хор, так не хора, а музика, така духа, музика свири, вие жертва паднахте в неравна борба. И викам, сигурно е някой комунист, но човек е, нали, загинал, си е преминал. И питам хората: кой е покойника? Началника на МВР. Изпреварил. Видях, вика. Видях. Той вика: ще видиш. Да. И аз видях, че той изгни преди мен. Но и аз, вика, ще отида там. И аз ще изгнем. Там ще изгнеш. Това е Божа работа. Господ ще каже. Но отдадох му почет, че враг мой, нали, иска да ме унищожи. Отдавайте, не дейте се радва на гибелта на враговете. Добре, така. А храна се раздава, когато на гроба се ходи, се раздава на другите, които посещават другите гробове. Тая храна се дава на живи хора. Еми, на живи обаче не слушат. Когато на Любомила почина на, там на брат и жена, отидахме ние в Бояна и когато я погребаха там, нали, свещеника, не погребаха, а на 40, и майка й слага на гроба храна и свещеник и казва: госпожо,
И дейте слага там тая храна. Тая храна не е за това. Те не ядат бе, те не могат да ядат. Тя обаче изобщо не го чува. Но дейте да слагате там тая храна на това бе. Да. А тя взима и сипа. От пшеницата, от друго слага там. Тя мисли, че дъщеря ще си хапне. Ма. Това е вследствие от древността. Е имало такъв обичай да се покаже, че го помнят този човек, починалия като тях и са готови и го отделят да, с него да го помогнат, на трапезата. Да го нахранят. На трапезата оставят едно ястие и казват и чаша, нали, и казват ти си с нас, както за нас отделяме, така и за теб. Това е от древността, това си е езическа. Ама то е помен, спомен за покойни, спомен, не да се наеде. И отсипват от чашата на земята мъртвия да пине. Отсипват от чашата на земята мъртвия за мъртвия. Е, да, да е, ама да пине и той, Бог да. Правят кръст. И сега му остава. Кръст са за древни обичаи езическа. Връзка с това храната... Отвали си маската, че не чува. Ама аз не смея да не се заразя. Е, добре, говори повече. Ами когато отидахме на гроба на брат ми преди няколко дена с този племенник, защото той на 28 години, но никога не е ходил на гроба на баща си. И аз го заведах, ние не сме се познали 20 няколко години. Не сме се виждали. И там вместо храна не бяхме занесли. Той просто искаше да отида на гроба. И аз нося и Библия. Бог някакси ме нудеше да нося тази Библия. Тя беше за друг човек, но аз я взех с надеждата племеника ми да я взема. Точно той дед ме пита за прераждането. И там на гроба Бог ми напомни това слово, че един ден при звук на тръба, при глас на архангел, нали, мъртвите ще възкръснат. И четах словото от тази Библия и това момче там на гроба взе Библията и толкова се зарадва. Това беше духовна храна. Ние друга храна не носехме. Само грозде носихме. И това исках да кажа, че вместо... Просто се усети Святия Дух там. Не знам. Искам да кажа, че този вид храна то там се чете, то там се чете, точно тия стихи от Библията, че ще се отворят гробовете, че ще възкръснат, че който е вършил добро, те възкръсти с добро и така нататък. Във влака свещеникът долу към Арци ми разказа, че е пътувал с... Не, пътувахме с него. И той ми казва, бех на погребение, сина на митицата е катастрофирал. И след погребението тя отишла при него и му казала, отче, има ли някаква надежда, че има някаква душа или някаква личност или нещо. И той казала ми, нали, четах за това, че ще възкръснат и че всички ние ще видим нашите близки душите, нашите покойници и така нататък. И точно и цитирал, не искам да бъдете като невербащите, за да не бъдете без надежда. За починали. Тя му казала, е да, ама аз съм невярваща. Еми, трябва да станеш вярваща, за да имаш и надежда. И тая кметица казала там на лицарката, намери ми от някъде една Библия, и аз и занесах един нов завет, и казах, дай, нека чете, за да има надежда. И дай Боже, да има надежда и да повярва. Но искам друго да ви кажа. Когато почина съпругата на Димитър Куличев, аз я сънувах, че тя е такава булка, жени се, нали, за Господ Исус Христос. Обаче майка й дойде при мен и каза, как не можа цял живот да ме посети и да си спомни за мене. Тя не е отишла на гроба на майка си, откакто е погребала. Как можа? Ами, вземи едно цвете, занеси на гроба на майка си. Нема да се оскверните, бе. Какво се плашите, бе? Какво се плашите? А да не говориме,
Тия дето ми говорят, че той като отишъл на гроба се осквернил, какви гносоти имаш? А за гносотиите не се сещат. А това, че са отишли на майка си на гроба да занесат едно цвете, ще ли да се осквернат? От това ли се осквернят? От това ли ми осквернят? Ето аз ви казвам. Като отида на гроба на майка ми и на баща ми и занеса един букет цветя или кажа некои и се помоля, нали, Господи, прости ми, когато съм съгрешавал против майка ми и баща ми, излизам от гробищата, все едно съм изпълнил някакво задължение от някакво удовлетворение, като когато се връщам от работа и съм си свършил работа. Разберете го това, не се плашете, че ще отидете на гробищата и че ще занесеш един букет цветя на баща ти и на майка ти и ще кажа, майко, прости ми, тате, прости ми, прости ми, дядо, прости ми. И какво правим там? Спомняме си за нашите роднини. И като си спомним за нашите покойници, приемаме ги, че те са какви? Ма живи, бе, те са живи. Само телата им са там. Е, там няма нищо, там са телата. Обаче душите им виждат. Това е едно задължение. Затова ето майката на съпругата на брат Димитър Куличев. Как не можа през целия си живот да ме посети? Как не можа? Защо така е научен? Край. Там. Оставя ги повече, не ме интересува. Дали сестра Ваня за томата? Абе там томата го нема, аз знам. Вече край, аз там не отивам. А и ги е страх. Страх ги е, че като отидат там на гроба, нали, и си сложи едно цвете на гроба на мъжа си или на баща си, нещо ще им стане, нещо ще може и те да умрат, нали. Ама да умрат тебе, не бойте се. Добре, кажи, брат Пе. Само се протягам. А? Протягам се само. Сам? Тука, тука, Гинка има. Гинка? Гинка не се протяга, да, искам да кажа. Тя пита. Аз не, искам да благодаря на моя Господ. Миналата седмица, на нашия, не е да, правилно. Миналата седмица, в събота казах, пак свидетел случай, ни бях добре. И ходих, и включително и днес бях на изследвания в поликлиниката, в кабинети, при лекари. Резултатите ми са, слава на Бога, всичко в нормални граници. Всичко е нормално. Обаче има моменти, в които пак така ми се вие свят, повръща ми се нещо. И да си помолите, моля ви, нали, братски сестри. Ще си помолим, да. Бог напълно да ми изцели и благодаря на Бога за резултатите. Благодаря. И при мен е така, ама какво да кажа, навъртяха се годините, отивам към 87 и какво, понекога краката не държат, малко и главата не слуша, но това е. Това, което Господ ни дава, да благодариме на Бога. О, да знахме ли много? Осем. Аз мисля, че сме ми дали молитва. Пак се благодарност. Да. Кажи, сестра. Положила съм една бележка, тук за една жена, Катя. Има лупус. Хашимотос, това е нашата ковидна железа. И понеже ги предложим да взема дрешка, тя не знаеш, ама така става ли? Ами, викам, става се. Ама колко трябва да платя? Викам, нищо няма да платиш. Видният договор е направен, но жената за звяра, ето ги има две тениски за помазание после да ги. Катя ли? Катя, да. Брат Димитър Ярчев, моли, да се молим за вероучение. И кръвото му. И кръвото му наляга. Бог да го изцели. Амин. Да се помолим за Катя. Има лупус. Хашимото. Бог може всичко. Да. Бог може всичко. Да. Да, ми ще може, но Катя помирне долу. Да, тя мина. Да. Благодаря, сестра. Искам
моля да се помолим за майка и за моя племенник Дейт. Настинали са. Дейт днеска беше на кръвни изследвания. Има така някои отклонения в кръвните изследвания. И също Леля ми от Варна се обади за един брат, който е в кома от няколко дни. Казва се Илко. Изпаднал в кома след COVID. Наш брат християнин. А, брат християнин. Да, Илко се казва. В кома е. От кома е. Ще се моля да може да го изведе. Брат Евгений, който се познава, който се познава сигурно, и се вади преди малко, че е бил болен от COVID и сега е добре. Слава Богу, днеска майка се свършва там. Карантина. Бил благодари на Бога, много лесно го изкара, всичко е добре, за това братно се молим, Господ да го развърже, да го изцели. Кажи. Ти кажи. Аз искам да питам дали може да се разчупи, ако има магия от Ходжа за смърт. Магия от Ходжа. На мен ми направиха 2016. Магия за смърт. От Ходжа. Една шапка ми хвърлиха и тогава на балкона. Цигани. Имахме проблем с тях. Те искаха да крадат едни пари, аз не им разрешавах и мислеха да ме бият и защото... И да накрадат и да правиха магия. Аз ги напръсках, защото имаха хайка да ме бият. Е, тоя Здравко, заради тоя Здравко да веднъж говори, да. Шизофрения да е. Е, заради него стана и са ми направили магия, тогава и почнах. То крак щупиха, но какво ли не ми се случи? Още съм, имам чувство, че е под това. Той е било за смърт, слава Богу, аз не съм умряла. Ама може ли да се разчупи такова нещо? Магията не може да се хване, ако не грешиш. Ами сигурно съм имала тогава. Това си се от греха. Те може да си правят магии, може да си говорят, какво си искат, но... Аз я изгорих шапката му в моята печка. То извършиш грех, тогава дявол да има власт над тебе. И може тая клетва да се... Но! Какво трябва да прави? Казва, тие, които те кълнат, какво да прави? Да ги благославя. Ти това Здравко трябва да го благославяш и другите. А той нищо лошо не ни е направил. Не, той. Да, тези, които му обираха пенсията на него, те... Защото наркомани някакви там, те... Сега трябва да знае, че много... От тия магиосници ти чака вечно осъждение. Те ще го ръсва в полната и да... Ако не се покаят, ако не се покаят, се пострадат. Но ние не разтурваме магии, ние само се молиме, Господи, защити ни. И ако има такива клетви магиоснически, върни ги на главите, ето кара ги до покаяне, за да се спасат душите. Кажи, Мари. Искате да предложа една нужда. Моя син е паднал от изгоние дни. Някъде къде е паднал, мисля, че са спукани ребра. Снощи поли да се прави рентгенова снимка, оказа се, че няма нито спукани ребра, нито има насядане на кръв на белия дроб. Но болката си я има, това си е пак, аз му казах, колкото да е. Та и лекаря казва, като се закашляш малко, то се боболи, то си на тъщено място. Молитвата ми пред Бога, Бог да махне тази болка. Това нещо да го махне. Ами, Доротея, по-силно. Искам да прощава Бога, понеже от повече от две седмици спрях цигарите с негова помощ. Две седмици не искам. И да благодаря на вас и на всички брати и сестри, които са молили за мен. И дано да продължи никога повече да не ме докосвам. Спрала е цигарите от известно време. Слава на Бога! Слава на Бога! Има ли друг, който да благодари на Бога? Може ли да благодаря? Панчо. Панчо, не ти говори, че да благодаря за това, че
преди ден-два са удължили с 10 години книжката на баща ми, защото баща ми има много належаща нужда от автомобил. Буквално автомобила му служи за придвижване, понеже трудно ходи. И също да благодаря на Бога, че през целия му живот се е старал. Има едно единствено нарушение за 60 години. И благодарение на това, понеже вече има закон, по който след 80 годишна възраст, ако си с бастун, не ти удължава книжка. А той е с бастун и е на 84 години, но му удължиха книжката, какво прави Господ. Благодаря на Бога. За две неща. Едното е за леля ми, че имаше тежка демонична атака да умира. Тя изкара някаква инфекция стомашна и се беше много обезводнила. И не можеше да се изправи, като се изправи, почва да й се вие свят. И така, в тежко положение. И околните също се съгласиха и тя почти се беше съгласила, че вече ще умира. Благодаря на Господ, възстановява се, укрепи се и Господ ти показва, че всъщност времето, което трябва да дойде, зависи от него, а не от някой друг. И другото, което благодаря на Господ, че нещо, което беше изчезнало и имало е опасност да пропадне така, че да дълго време да не мога да го намеря, се намери. Господ даде очи да се види какво е, къде е и се разреши голям проблем. Да няма и при тебе обезводняване. Вика, че не мога да правиш равновесие, тя обезводнява. Не, не да съм яла два, но не, аз може да учим. Да, брат Иван. Да благодаря на Бога. От близо 9 години отказах цигарите и много трудно успях да откажа. Но сега още не ми се пуши и откакто съм ви казал, още не ми липсва. Благодаря на Бога. Не ти бяха мисъл за цигарите. Много рядко нещо, като съм настроен. Не, дори като ми пушат около мен, още не ме притеснява. Не си представях живота без цигарите. Така че те поздравявам. Можем без цигари, това е на 100% сигурно. Да благодаря и на Господ. Молихме се за тъст ми преди време. Получаваше кризи, повръщаше. Постанови се, че е за психолог и психолог му предписа там някакво хапче. И се оправи. Обаче сега му играе кръвното нагоре-надолу. Става му зле. Колко годиш? Ами на 69 години е. 69. Млад е. И да те подсегна за от Бургас момчето Тодор Владимиров Христов и вече трябваше се молим от Бургас, дето беше сънувал някакво момче. Да, абсолютно. Нали беше сънувал от Бургас Тодор Владимиров Христов. Три пъти. Тодор Тихомиров. Да. Е за него да се молим. Ами не знам, никой не се обаче. Бог знае. Бог знае. Тихомиров. Брат. Тихомиров. Айде, един от двамата. Не се казвате двама, кой да стане. Иди ти, айде. А той ти казва на тебе да станеш, ти на него. Става ме за ще боли. А? Става ме за ще боли. А, ами да ставаме да се молим, да. Брат ти първо да каже. Нека да каже той нещо. Ама той иска да каже нещо, ама бабата да се разправи. Хайде, казвай сега, защото него да се молим за мен, да се разрешат моите проблеми. Амин, амин. Айде. И проблемите на сестра Иванка, мога да молят очите, трепере, огън, чувства в тялото си и Господ да я изцери. Господи, идваме при Тебе, защото знаем, че при Тебе има сила за изцерени, сила за благословени. Има мир, има радост, има благодат. И Ти си казал, който е жаден да дойде, да пие. Ето ние сме жадни и дойдохме тази вечер да ни напоиш с Твоята благодат, с Твоя дух.
със своята сила. И затова се призоваваме. Души святи, изпълнили със силата си. И те молим за всички тия нужди, които бяха представени тук на това място. Молим и те отговори според твоята блага воля. Това, което е невъзможно за лекарите, за човеците, за тебе е възможно. Изцели Катя от Лупус, за да се прослави Димито ти. Молим и те изцели Димитър Ярчев, нормализирай кръвното му, за да стане и да прослави името ти. Благодаря всички останали нужди на присъстващите на това място. Молим и те за майката на сестра Полина, изцелия от Господи захарната болест и от другите проблеми. Изцели всички тия, които бяха предложени на това място. Ти ги чуваш, ти ги познаваш, ти знаеш за тъста на брат Иван и за другите нужди. Господи, помилвай ни. Мили се над нас, Господи. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Да, Господи. Освободи ни от наследствено обремене. Алилуя. А ни те освободи от магиостнически духове и клетви. Амин. И ако всеки един, ако има такива, върху всеки един от нас, отстрани ги, унищожи клетвите, направи ги нищожни. Амин. И магиостниците ги докарай до покаяни. Амин. Не знам какво означава този сън, брат Евгени. Трябва да бъдат отрезани още 8 дървета, 2 са отрезани. Ние те молим за тия 8 дървета, Господи, ако за наши брати и сестри, които се занимават с окултизъм, с магиосничество, подари покаяние, защото ти не благоволяваш в смъртта на грешника, но да се върне грешникът от лошите си пътища и да бъде жив. Алилуя! Това те молим, ако между нас има окултисти, магиосници, заклинатели, моля те, Господи, освободи ги от лошите им пътища, помогни им да се върнат от лошите пътища, за да бъдат живи. Амин. Слава да бъде името ти. Алилуя! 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 Името ти. Сега те молим, души святи, дойди, изпълни ни със силата си. Ето, очисти телата ни, очисти сърцата ни, направи телата ни храмове на Святата Тройка. Живей в нас, души святи, живей в нас и в домовете ни, живей в църквата ни, души святи, ти управлявай църквата ни. Слава да бъде името ти. Молим те, изпълни ни от темето на главите ни до петите ни, и изцелявай ни, премахвай всяка болка и всяко главоболие. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай настинки, трапенки, девит, изцели ги от настинките. Ако има други настинали, изцели ги от настинките. Свали температурите, изцелявай сърца, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреас, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай кости, стави, жили, мускули, кости, изцелявай всяка болест и всяка небоша народа. Слава да бъде на името ти, алилуя! Изцелявай психични отклонения, психични заболявания. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Молим те за Емилия, Господи, и за Кристина, и за Кристина, брат Николай, децата. Изцели ги и освободи ги от тия бесове. Изцели ги, освободи ги, Господи, помилвай ги. Молим те за Кристина на Розалия. Развърши и освободи от това нечисто. Амин. Духове на шизофрения, на натрапчеви мисли, думи, образи, в името на Исус напуснете Кристина, напуснете Емилия, напуснете и другата Кристина. Идете там, където Бог определил място за вас и не се връщайте. Господи, подари
дух, на здрав разум, на здрави мисли, на здрави чувства, очисти сърцата й, освободи вражи лукави, душите и духовете. Господи, помилвай ги. Слава да бъде нивито ти. Мили се над нашите родственици, благослови ги, помилвай ги, води ги към спасително покаяние. Молиме ти за всички наши брати и сестри. Мариана и Теодора. Молиме ти за нездрастите, Мариана, Теодора, Кирчо и други нездрасти брати и сестри. Помилвай ги, благослови ги и си мощен да отвориш очите им и да прославиш името ти. И стигаме тази дрека, за да бъде осветена и която бъде поставена върху тялото. Болести душе, напусти тялото. И напусти, иди там, където Бог те определил място или се връща и не уврежда и друга душа. Молим ти за Димитър Ярчев и целиш кръвното му налягане, Господи. И вярваме, че ти мощен и силен. Рано или късно България да се възстанови. Вероучението, задължителното вероучение върху нещата, за да се възстанови и нормалното морално отношение между хората. Съжаляваме, че страната ни се намира в това морално падение. И те молим, Господи, да вразумиш народа ни, да докараш управниците до покаяние, защото явно не искат да чуят за Тебе, но Ти ще ги държиш отговорни за всяка лъжа, за всяка измама, за всяка кражба. Затова те молим, подари покаяние. Благослови пастири, свещеници, проповедници, благовестители, всички от тях, които разнасят Евангелия, Нови завети и всякаква литература, която е според Твоето пълно и чисто Евангелие, да бъдат благословени. А еретическата литература в България помогни на нашите брати и сестри, на всички нас, да очистим до момента си от всичко това, което те наскърбява. Господи, помогни с пълна дързост да заставаме пред Твоя престол и да викаме за помощ за нас, за домовете ни, за страната ни. Опази България от катастрофални бедствия, урагани, наводнения, катастрофални земетресения. Спаси нашите сънародници по целия свят, където и да са. От единия край до другия край на света, земното кълбо, където има българи, пази ги и помагай, Господи. Слава да бъде името ти. Молим те за брат Сергей, който се чувства толкова отстранен, самотен от църквата, от хората. Бъди с него, докосни го и благослови го. Молим те, Господи, за ония, които са в утеснение, по затворите, по концлагери, наши брати и сестри, изпратени заради вярата, давай двойна, тройна и десеторна благодат. Сине Давидов, смили се за ония, които са в утеснение, поради това, че техните родители или близки се намират в тежко състояние, поради това коронавирус. Развържи ги, освободи ги, цели ги, помилвай ги. Но най-вече те молиме, врачове и лекари и ония, които се занимават с тях, да ги предупреждават да се пасат от греха, защото сме уверени, че най-хубавата вакцинация е изповядване и оставане на греховете. Това те молиме, помогни на християните в страната ни по целия свят,
да започне истинско покаяние, истинско съживление. Не може да дойде съживление без изповед на греховете и оставане на греховете. Фалшиво съживление ни се предлага с песни и танци, а живеят в грехове и неправди и беззакония. Ние те молиме, Господи, удари спасително покаяние на нашия народ. Спасително викане към Теб за милост, за пощада. Господи, помилвай и спаси нас, грешниците. И сега всички ние заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил Отче Святи и праведни да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвлече в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородия, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, но Бог истина, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живия мъртви и царството ни ще има края и Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се похваляме и прославяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ще ви се възможно. Цели и проходи. Амин. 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 За Мариана. За Мариана и Теодора, незрящите момичета, виждам един морски фар, който знаете, че свети поне на няколко километра от сушата към морето. Много силно светеше този фар. Църквата? Да. Преди това видях една мотриса, която се движи с голяма скорост и обикновено на локомотивите има по три мощни фара. Сега виждам фар от сушата, така че ще има светлина със сигурност. Освен това локомотива е сила, вярвам, че Бог ще им дава сили да издържат, защото когато си говорих миналия път с Мариана, просто Мариана на мене ми всъхва сила. Аз, който виждам, се чувствам като незряща. Тя, която е незряща,
е като виждаща, като я чувам какво прави и как се е обучила като незряща, тя все едно е зряща. Така, така действа, така прави, тя обучава хора, които се занимават с различни програми на компютри, общува активно по интернет с тях, идват хора при нея, общуват с нея. Въобще Бог е извършил уникални неща в живота. И дай Боже да изцери от тези тежки болести. Да се молим за такива хора. Освен това, преди няколко дена научих, че в Кот д'Ивоар е станала хеликоптерна катастрофа, при която са загинали трима българи. Да се молим за утешение душите на техните близки из Сърбия. А за управниците, за мъдрост на управниците и за промяна в България, за въвеждане на вероучение, видях един свещеник. И много пъти съм го казвал, че когато Кипър се управляваше от, свещеник, държавата тържествуваше. Не, защото е свещеник, благодаря на Бога. Е бил праведен човек. Бог да ви благослови. Амин. Сега, ние знаем, че църквата е отделена от държавата, но църквата не може да се отделя от държавата. Мен как ще ме отделят от тази държава? Християните, сега ще видите при преброяването, 90% ще пишат, че са вярващи. И те са църквата. И как може да съществува държавата без тия 90% в България? Как ще съществува? Това е една лъжа. Църквата е отделена от държавата. Как ще е отделена? Не може да е отделена. Как ще отделите църквата от държавата? Ако е китайска църква в България, тя е отделена. Ама българска църква е отделена от България. Това са комунистически лъжи. Така че църквата не се бори за светска власт. Това трябва да го знаем. Църквата не се бори за светска власт. Патриарха не иска да става президент. Свещеника не иска да става кмет. Свещеника си е за свещеник, кмета си е за кмет. Падара си е за падар, нали? Цара си е за цар. Кой за къде? А ние искаме всеки да върши това, що не му е работа. Нали? Свещениците да станат кметове по селата, кметовете да станат проповедници или жените им да станат проповедници. Това ли трябва да бъде? Добре, друг има ли нещо? Нещо, видение, откровение? Ако няма, здраве. Господи, молим Те за всичките тия 12 изцерени от рак. Опази ги. Амин. Всички да оцелеят. Амин. Молим Те, Господи, за брат Мирослав. Тоби ми каза, че е по-добре. Казал е, че се чувства по-добре. Моля Те да изцелиш съвършено крака му, Амин. Да калцираш крака му, Амин. Да прекратиш болката. Молим Те за Фили Стоянова, укрепи здравето и силите. Молим Те за Теменушка, Теменушка. Изцерия съвършено. Амин. Молим Те за Мария Иванова, опазия. Амин. Опази и церението й. Молим Те за Мария от Кокорево, опази и церението й. Молим Те за Кром от Чехия, опази това и церението. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Молим Те за Калинка, благодарим Ти за нейното и церение. Брат Христо ми даде някакво съобщение от интернет, че майка и на Калинка е починала, но не знаеме дали е тази Калинка. Ние Те молиме, Господи,
за всички, които са утеснени, болни, страдащи, измъчени, наши брати и сестри, и цари ги, и тия, които ти си изцерил, помогни им да опазят изцеренията си, като изпълнят твоето предупреждение. И ти си, и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Слава да бъде името ти. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Да, Господи. С църквите ни. Алилуя. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Да, Отче. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Домовите.